На 2 декември 2016 година се даде старт на интелектуалната забавна игра точно в 4:20, която завладя профилирани и професионални гимназии на град Разград. Целта на играта е да се стимулира логическото мислене на учениците и с любезното съдействие на община Разград, залата на Общински културен център събра повече от 100 млади интелектуалци, които подкрепиха отборите на професионална гимназия по икономика Роберт Шумен и профилирана природо-математическа гимназия Академик Никола Обрешков, град Разград, 9-ти класове. Техните емоции ще видите в кратък клип, а озаряващите им усмивки се надяваме да завладеят и вас с положителни емоции. Слушайте внимателно. Доброто лого и реклама трябва да са красиви, лесно разпознаваеми и предизвикващи положителни емоции. Това е принципа на известния дизайнер Ло Минг Минг, работил известни брандове като Google, Microsoft и Yahoo. Той обича да вплита скрити послания и фирмени идеи в тях. Внимание, въпрос. Какво рекламира този рекламен плакат, който ще видите на екрана? Имате 1 минута за размисъл. Едни 10 секунди. Имате отговор. Сега имате 30 секунди да решите кой от вас ще отговаря на въпроса. Избрахте ли си кой ще отговаря? Моля да чуя правилен отговор. Според нас е за Организацията за опазване на околната среда. За съжаление, този отговор е грешен. Сега ще дам възможност на другия отбор да даде правилен отговор. Изберете си кой от вас да отговаря на въпроса. Това е лого на зоопарк. И това е правилен отговор. Аплодисменти. Ако погледнете към екрана, ще видите истинския плакат на рекламата. За себе си, с чувство за хумор, тя казва: аз съм единствената българка, постигнала успех извън България. Внимание, въпросът е: коя е дамата с българско потекло, успяла да покори най-високата политическа стълбица? Имате 1 минута за размисъл. Гимназията по икономика са готови със своя отговор и ще го дадат сега. Моля да чуем правилен отговор. Ирина Букова? За съжаление, това е грешен отговор. Сега ще дам възможност на ППМГ да отговорят правилно. Ще дам възможността на техния капитан да даде правилен отговор. Дилма Русев. И това е правилен отговор. Той е американският генерал, политик, известен като първия президент на Съединените американски щати с мандат 30 април 1789 година до 4 март 1797 година. Известен до днес като безпартиен президент в историята на щатите, заслужил още при живе почетната титла баща на нацията. Имате 1 минута за размисъл. Меги решава да спестят своята минута и да отговорят веднага. Кой ще отговаря на вашия въпрос? Ейбрахам Линкълн. За съжаление, това е грешен отговор. Сега ще дам възможност на отбора на ПГИ да отговорят. Моля, дайте вашия отговор. Джордж Вашингтон. Това е правилен отговор. Всъщност, Джордж Вашингтон полага основите в създаването на най-силната и влиятелна държава в Северна Америка. Нека преминем към 4-ти рунд. Първият въпрос от 4-ти рунд ще бъде към ППМГ. Слушайте внимателно. Джон Стоу, живял 16 век в Лондон, се е прославил с това, че е посветил целия си живот на това да събира материали за публикацията си на хроники за Англия. В знак на благодарност на този огромен труд на гроба му е поставен паметник. Вижте екрана. Кой е предмета липсващ на снимката, а е неразделна част от паметника? Имате 1 минута за размисъл. Мислим, че е перо. И това е правилен отговор! По традиция всяка година пачето перо се подменя от властите на Лондон, а старото се подарява като на специална церемония на ученик, който е автор на най-хубавото съчинение или творба. Уважаеми знаещи ученици, от древни времена е известно, че англичаните пият чай с мляко, при което първо наливат в тънка порцеланова чаша студено мляко, а след това горещия чай. Това не е случайно. Традицията има 2 причини.
Първата, по мнение на англичаните, млякото придобива неповторим аромат в примес с чая. Внимание! Въпросът към ПГИ е: каква е втората причина за приготовлението и сервирането по този начин на чая? Имате 1 минута за размисъл. Избрахте ли си кой да отговори? Вече имаме човек за отговора. Сега, моля, дайте вашия отговор. Според нас е да изцени по-бързо. И това е правилен отговор. И всъщност това се прави, защото порцеланът е много тънък и ако се нарее първо горещия чай, той ще се спука. Когато е тъмно в мен, аз имам нужда от слънце. Виждам го в твое лице, твоята усмивка, твоето сърце. Мога да кажа безброй неща, но пак истината си остава просто една. Да, обичам те. И начинът, по който се случва, виждам те навсякъде. Нека никога това не приключва и нека да бъде като в приказка стара. Любов, през която всичко ще преминава. Знам, дори да звучи като клише, ти си моето момиче. Когато е тъмно, аз имам нужда от теб в този момент. Всяка секунда аз си загубвам по теб. И начина, по който се случва, виждам те навсякъде. Нека никога това не приключва и нека да бъде като в приказка стара. Любов, през която всичко ще преминава. Знам, дори да звучи като клише, ти си тази нощ, чувствам се жив. И тази нощ съм себе си и напълно нов. Музика, тук тене на сърце и четене с устните. Изкусно му кажи, това сме аз и ти. Начина, по който се случва, виждам те навсякъде.